шампион Данчо Йовчев. Бен, каква е тази ниска оценка? Какво? Аз съм чужденец. Данчо е свикнал да го ощетява чужденци. I'm from London. Come on. Явно вечерта ни ще бъде силно белязана от знака на Олимпиадата. Предстои награда за спортист на годината под номер 8. Кой ще вземе това призово място, ще ни каже златната медалистка от село 88 и генерален секретар на Федерация по плувни спортове Таня Богомилова. Страхотно се справяш, Бен. Невероятен си. Поздравявам те за българския ти. Създаваш страхотно и настроение. Страхотно настроение. Я виж това изпълнение. Представете си полицейска лента. Разпилени бухалки. Мъже with balls. Big balls. Обруч, която се затяга около тях. Както каза Бен, представете си бухалки, топка, лента, обръч и едно прекрасно, красиво създание, което ни радва в залата. Номер 8, Силвия Митева. Ако има олицетворение на думите труд, отдаденост, воля, любов, това е Силвия Митева. Дами и господа, Силвия Митева. Добър вечер. Please. Добър вечер на всички. За мен е наистина огромно удоволствие да бъда част от 10 най-добри спортисти на България. Това беше една изключително успешна година за мен, заедно с европейското и световното, за което искам най-напред да благодаря на моя треньор и моята майка Силвия Дивчева, която през всичките 20 години е била винаги до мен, винаги ме е подкрепяла, не само в тренировките, но и психически на състезание. Да благодаря на баща ми, който също е треньор и който работи с мен за физическата ми подготовка, на госпожа Иляна Раева, главен треньор, който прави всичко необходимо подготовката ни да протича нормално, да върви всичко както би било добре, за да има някакви резултати и винаги ни подкрепя и ни помага. Да благодаря на госпожа Мария Петрова, която през тази година ми помогна изключително много да спечеля тези медали. Да благодаря на съдията, който свърши не лошата и напротив бих казала огромната задача да съдейства на едно състезание и на абсолютно всички, които са помогнали за този успех. Да поздравя всички спортисти, които са попаднали и не само които са попаднали в десятката. Да пожелая на всички
да спечелят квоти, ако все още не са и ако имат такава възможност. А на останалите пожелавам доста ползотворна подготовка, едно перфектно представяне на Олимпиадата. Дай Боже да има много медали за България. И на всички българи пожелавам весели празници! Спортист на годината наистина събира всички победители на едно място. Следващата награда ще връчи феноменалният Данчо Йовчев. Добър вечер на всички. Надявам се, че се забавлявате, има не се чува много. Да си на върха е трудно. Да си на върха, когато природата те отнема от възможности, е още по-трудно. Възхищавам се на хора, които печелят въпреки всички обстоятелства. Вижте, Рожди, Рожди. Дами и господа, Рожди, Рожди! Center stage, please. Рожди, Рожди взе 114 точки от гласуването в своята категория, които го направиха абсолютен победител. Добър вечер! Аз искам да благодаря на всички, които гласуваха за мен. Благодаря на моя треньор Радостин Тодоров за добрата подготовка и вярата му в мен. Благодаря на Параолимпийската асоциация за подкрепата. Благодаря на моите близки родители и приятели. Благодаря ви. Фантастичен. А сега, след като вече ни попя победителят от X-Factor, за да има фейрплей, ще поканим и този от Гласът на България. BTV и Нова се ритат по кокълчетата с големи музикални формати. А БНТ излъчва само победителите. Ето това е ниво. Аплодисменти за Стеляна Христова!